По инициатива на ЧЕЗ Електробългария АД, тази събота, 14 юли, традиционното 5-километрово бягане ще бъде под мотото Run Green. Събитието ще даде старт на кампанията «Зареждаме ви с енергия». Кампанията е част от прилаганата от ЧЕЗ Електробългария АД дългосрочна стратегия за корпоративна и социална отговорност, чието основни приоритети са опазването и грижата за околната среда и енергийната ефективност. Целта на Run Green е да популяризира използването на електронната фактура като удобно и модерно средство за получаване на месечните сметки, който дава и възможност за личен принос към опазване на природната среда. По време на събитието от 8 часа и 30 минути до 11 часа и 30 минути всеки ще има възможност да заяви безплатните електронни услуги, които ЧЕЗ Електробългария АД предлага на своите клиенти електронна фактура и SMS известяване и ще получи специален екоподарък. За участниците в Run Green дружеството осигурява 10 ваучера на стойност 100 лева, както и награда за всеки втори пробягал разстоянието от 5 км. Всяко дете пробягал разстоянието от 2 км ще получи подарък раничка. Броят на участниците в Run Green ще определи броя на дърветата, които ЧЕЗ Електробългария АД ще закупи и с помощта на доброволци, служители на ЧЕЗ и граждани ще засади през есента на територията на паркови населени места в Западна България.